Ай, тати скача! Thank you.
Andiamo.
Fizit diyoruz da siyasi mi olur? Kırmızı sinema. Вика? Не! Стоп! Ты не можешь! Мама, дай покажи, конечно. О, нет, у меня! Есть такая снимка! Я, айди, спирам. Thank you.
Vărviți si puro. Telefona. Всичко съм снимал. Ще те пусна в YouTube. В YouTube ще те пусна. Чакай. Пътечката. Не на пътечката. Не стиш. Сипуро. Стига бе. Абе не се удря така татко ти. Не съм малко.
Вся его сейчас как где? Долго было? Страшно ли это ты? Что вы так?
Ама защо ти е страшно? Това е страшно.
гуашите тати, вики, вики. Тя ме изплаши, бе, тате. Вики, то гуашите тати. Ти си като чудовище. Мал? Little monster. Така ли те учат в детската градина, бе? Yeah. Кажи, бе. Стига, бе. Тръгваме ли си? Thank you.
са? Чека на тарактерите, имаше във време. Или бяха циклички само хора. Но на английски е файн. Ето го! Виж влакче е дълго преди. Опа. Ето го влакчето. Колко вагончета има? Сега! Легла! Аман от тебе!
strada táto Poznanca. Do Zvária. Даже кола, прави кола, но ми се очаква да спи в 9:30, то до 11:30. Или два тръжка са. Вики, ще следим ли? Вики, погледни мама. Браво! Tate? Mazali! Nie, mama się naprawdę też. Jakie podejście mam chyba? Vira. Чоколата къде отива, чак? Чоколата. А той виж има лифт, отива нагоре. А, там е вече с такова, видя ли? А, открит.
Vicky. Vicky. Виж, тук има друг. Какво има там? А? Искаш да ходиш там ли? Къде е това? Я да те видя как ще отиди. Мама не дава. Я съм храна. А там ще искам? Е, там на люките не искаш ли, виж? После там. Не, че е тук! Тук? Айде усмихни се малко, Боже! Айде усмихни се малко! Ето го вижте то! Ещи да кажеш, тате? Хубаво ли е? Харесва ти? Ама тези бутуци тук не може, тези са други. Стига ли или още? Попър! Мама, Пипи, на вас.
Къде? Ела, ела! Искаш ли горе? Да, хайде да ми горе. Не там, не там, ей тука. Ей тука, тате. Ела, ела да ти покажа нещо. Може ли за само не видите? Ще да се снимем двамата. Ей така. Батките. Я се скъм. Ще поправят сега, гледай, ела. Я се скъм. Я се скъм. Кво икаш? Бакам Ян, че пише си хрява с скейтинг. А тате, какво ще кажеш? Дръжа. Може ли? Мама и на тате? Може ли? Хайде! По-бързи.
Και σ' όκλητάτε. Πάνακτε, ναι, τάτε. Εγώ άτουκα σιγά. Τάτε, είναι μάλλη κουάτα. Тате, ева. Ева да видиш морето. Ева тук къде? Що крещиш, бе, тате? Защо ти викам, ба? Ева тук. Ти дивачи ли си? Не, аз съм лъвчо. Лъвчо? Той лъвчо не прави така, бе. Като грифчо. Айде. Друго кученце. Ето го викинцето. Къде отиваме сега? Отиваме на полето от Salon de Beach. То няма никой, бе, тате. Има, бе. Къде? Тръгваме ли? Кой си? Я да те видя.